Здравейте в моето виртуално студио за 2024 година. А това зад мен отзад е виртуалното студио. В него наблягаме на най-новите технологии като CGI и Greenbox. Казах и CGI и Greenbox. И както казва моят добър приятел, Батенаско, смело напред. А Greenbox значи зелен екран. И когато картинката има дефект, ние този дефект го използваме за ефект. А ако ме нервираш, нали знаеш, че ти шлякна един шамар и ще загрея зад врата. Или най-много да ти дръпна шалтера, защото го мога. Защото всеки човек има име и адрес и се знае къде е. Аз съм от тези, които мога да го намеря. Повярвай ми. YouTube канал. Задръж топката. Ако ти харесва новия ми YouTube канал, то абонирай се за него, сложи един лайк. В рамките на няма и една минута наговорих супер мега глупости. Но всичко това е с цел реклама на новия ми YouTube канал. И не трябва да забравяме зеления екран зад мене. CGI. Новите технологии. Виждаш ли образа за зеления екран? Какво мазало е? Айде чао! Повече няма да те занимавам с глупости.